Здравейте, мили приятели и зрители на канала YouTube. Разполагате ли с мъничко време, за да се отпуснем заедно и да се потопим в безкрайната любов на Вселената и природата? И така, разположете се удобно. Може да седнете или да легнете. Просто трябва да се отпуснете. Да слушате мелодията и заедно да помечтаем. Представете си, че вървите по пътека сред прекрасна природа. И на гърба си носите тежка раница, напълнена с цялото ви минало. Вие не знаете точно какво има вътре. Мислите си, че само мъкнете със себе си непотребни неща. Седнете до пътя, на някой камък, заобиколени от пейзажа, чуроликането на птичките и шума на течащ наблизо поток. Отворете раницата. Ще видите много и безброй пакетчета, обвити в пластове хартия, които ви пречат да видите какво има вътре. Вземете едно и започнете да го развивате. Всеки пласт хартия съдържа част от вашата история, създадена с определена тема. Можете предварително да изберете темата и после да развиете съответният предмет или просто да бръкнете в раницата и да видите какви образи ще изникнат. Свалете първия пласт хартия и изваждайте части от миналото си. Може би под формата на картини, ситуации, спомени или емоции. Каквото ви се струва подходящо. Продължавайте да развивате пласт по пласт. Ще откриете чувства и спомени от този живот, а може би и от времето преди него. Колкото повече разопаковате, толкова по-ясно виждате какво е настоящето, което държите в ръцете си. Всеки пласт хартия, който свалите, ви приближава към подаръка, който се съдържа вътре. Все повече осъзнавате неговата ценност и когато вече е в ръцете ви, виждате своята уникална способност, потенциала, който носите в себе си. Може би също така означава, че пластовите хартия са го защитавали, пазили са вашият скъпоценен потенциал от това да се прояви твърде рано и да бъде прекършен. Разопаковането на този потенциал, на това качество е вашето развитие. Вие преминавате много етапи, за да пожелаете и да приемете тази скъпоценност.
за да бъдете готови да се заемете с нея и да я приложите. Тези стъпки вие изминавате, за да израснете. Ето защо сте в състояние да приемете и хартията, и ценното й съдържание. Скъпи приятели, в края на тази медитация може да изберете дали отново да опаковате това качество и отново да го приберете в раницата, или да го носите върху тялото си, за да му позволите да окаже своето въздействие върху вас. Затворете раницата и я сложете на гръб. Може би забелязвате, че сега я носите с повече любов и радост, въпреки че още не знаете какво има в другите пакети, но все пак съзнавате, че е нещо необходимо за пътуването ви. И така, продължете по пътя си. Мили приятели, може да повтаряте медитацията, като разопаковате съдържанието на раничката пакетче по пакетче, признавайки своите способности. Ще откривате все повече и все по-голяма част и точност. Ще осъзнавате способностите си, които притежавате. Колкото повече сте разопаковали, толкова по-дълбок ще е покоят, който ще усетите в себе си. Намерете своят път към мъдрата истина. И това е, че всичко е добро такова, каквото е. Всичко е такова, каквото е. Пътувайте, вървете, оглеждайте се, слушайте нежният звук на птичките, полъхът на вятъра, който гали лицето ви, косите ви. Слейте се в едно цяло с майката природа. Останете в това състояние, колкото ви е необходимо. След това бавно и бавно и бавно се върнете тук и сега. Благодаря ви, мили приятели, че бяхме заедно